Тодоре! И за да има за всеки интерес, стига с тия Мерцедес и стига с тия европейски. Да покажем малко южнокорейски. Нови, на малко километри. 23-та година, около 10 000 км, с огромна щита от САЩ. Тук даже няма и градушка, май просто си играли някакви деца да си рисуват кръгчета. Състоянието за 10 000 км какво да е? Ново! Икономия, както винаги. Америка има. Защо има икономия? Защото чакаш, защото рискуваш до толкова, доколкото не си видял колата, но си се доверил на нас и ние сме направили абсолютно всичко нужно, за да я проверим и да ти докажем нейното стояние и качество. И накрая получаваш кола, добро стояние, с реални километри, с пазарна икономия и си похарчил парите как правилно. Защо? Защото се доверил на правилния човек. А правилният човек в случая е целият екип на MrCars.bg. Ако и вие да направите правилния избор, не се чудите. MrCars.bg. Тодоре! MrCars.bg